Здравейте! Аз съм Монахиня Гавриила и това е четвъртият урок от поредицата лекции по вокална постановка за църковна хорово пеене. Отначало ще направим малък преговор на предишните три урока и след това ще пристъпим към изучаване на новата тема, която е певчески резонатори. В първият урок ние се научихме да разширяваме ларинкса, така че той да заема позиция, певческа позиция. Нека да си припомним. Някои вече споделиха своите успехи в усещането на певческата позиция на ларинкса. В следващите уроци ние разгледахме диафрагмата, певческото дишане. В едно от упражненията ние се постарахме да отпуснем мускулите на гърлото и да проработим, ако има някакъв спазъм. Може би това, което изучаваме, за вас не е много познато и при това някой от вас може да се отчаят и да си кажат: от мен нищо не става. Други, които слушат някаква непозната информация, могат да помислят, че проблемът е в лектора, което е тяхно мнение. Аз ви предлагам да се отнесете с интерес към нашия процес на обучение и ако нещо не се получава, това не означава, че с някого нещо не е така, а просто е нужно време, търпение и може би с всяка една изминала лекция нещата ще бъдат по-ясни и по-лесно усвояеми. Не се притеснявайте да задавате въпроси, да пишете коментари. На мен ще им бъде много приятно да отговарям на вашите въпроси. Относно ползването на резонаторите, следва да знаем, че когато звукът излезе от гърлото, той трябва да срещне нещо твърдо, за да резонира. И това са обикновено костите на гърдите, на гръдния кош и костите на черепа в областта на синусите и на челото. Естественото положение на звука при говорене е гърлено звучене. Ние разговаряме с позиция на ларинкса говорене. И звукът при говорене се намира в гракляна. Когато пеем, ние разширяваме гракляна и въздухът се стремим да го изнесем напред, така че той да срещне някой от резонаторите. Резонаторите са два – гръден и главов. Това е общо казано. Кой резонатор ще използваме, зависи от височината на тона. За да вземем по-нисък или по-висок тон, гласовите връзки трябва да се пренастроят и за по-ниските тонове трябва да се уплътнят,
а по-високите се пеят на по-тънки гласови струни. Затова е много важно ние да сме отпуснати, да сме спокойни, когато пеем, за да може гласовият апарат да се настрои спокойно. И да си помислиме как ще звучи този тон, да го чуем първо с вътрешния си слух и след това да си представим как този тон ще прозвучи именно в резонаторите. Ниските тонове резонират в гръдната кост и това се нарича гръден регистър. Нека с едно упражнение да опитаме да усетим гръдният резонатор. Ще броим от 1 до 10 на нисък тон, като ще сложим ръка на гърдите си, за да усетим вибрацията. Аз първо ще го покажа упражнението и след това заедно ще го изпълним. Взимаме нисък тон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, нека да опитаме заедно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну как, трептили? Сега ще се опитаме да усетим главовият резонатор. При това мъжете могат да си представят, че имитират женски глас, а жените съответно детски глас. И така, ще броим от 1 до 10 на висок тон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да опитаме заедно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Надявам се, че при вас се е получило всичко много добре. Още веднъж ви призовавам, ако имате въпроси, да ги пишете в коментарите. И ви желая всичко най-добро!